Ани Янчето, че ти, такова си е бало мегре. Опит за кашане в такси за дистанция от около 2 км. Втори добро. Обикновено бакшище казват в такъв случай следното. Аз такива цигари не пушим. А те гарантират за него. Да. А рожденика гарантира за него, да. Ако като нашето такси в Румъния няма за 10 метра 5 лева. Зелено! Зелено! До всички пари за ти! Зелено! Гарантираме! Ето го, Владо! Най-големата пияница! Батко! Владо! Владо! Леле, бе, матко! Създаваме... ще го кажа на английски, за да може да се разберем в YouTube, защото ще гледат милиони чуждестранни потребители. We're making the history right here and right now, guys! Ти снимаш през цялото време, така? Не през цялото, почти през цялото. Сиди, ме, летен, като не се пуши! Чакай, чакай, разкачи. Само скиди колко часа. Ама, аз клъзгаше повече. Тук за 15 дъжд. Това да не може се види. Някъде около 3-5 двама дебили се опитат да правят челна стойка в центъра на София. Пред нас Шератон. И така нататък. Това беше явно притеснено. Ключовете, дебел, ключовете! Не, тук не. Не пуши тука. Дебете, издишаме. Той ще си работи. Назаме, Ватко! И да не Мале, Шератон, ама блести, бе! Гледай го, бе, братче, бе! The one and only! Блести, кръв! Мистер! The one and only Mr. Шератон! Десно на пичковата съм. Виж, представи си... Брутал! Това ще го гледа се страни в YouTube някой ден. Е, не дей го пуска, да излежи някой и по-брутални моменти. Не мога това да не ти е... Мамен, съветвам те по-бе да спадиш този апарат, с който снима и видео. Защото не е добре. Това разбираш ли, в щатите няма да се приема добре, защото не е добре по принцип такива неща да правиш. Всеки има право на лична свобода, да прави да простее колкото си иска. Защо сега трябва да правим такива неща, да снимаме? Обърни го към теб, снимай се теб. Какво то, правиш ти? Той е полуде. Какво правиш ти? Той е полуде. Седиш, коментираш другите хора, снимай се теб. Защо? Ма защо? Мога като, да правя каквото искам. Като аз съм такъв дебил като тебе, примерно. Абе, Иво, ти звънай на Танас. Да, не купали. Ама аз аз ще му звънна. Не му звъни, те ще... Как няма да му звънна, бе? Той в момента е, бе. Звъни му, бе, звъни. Не го занимай. Звънна със служебния. Ма защото той не... Той е толкова зле в момента. Той е под въздействието на пията. Какви наркотици ползвай, защо не е споделил, аз имам въпрос. Дали сте пина две чашки и тук вече? Това не е въпрос. Това е въпрос. Това е въпрос. Пена! Не ще ми слиза за кадър. Няма да се криеш така. Стой! Сега бе, простак! Пръдни поне! Центъра е пълен със сърки, със всеки дебили днеска. Не знам къде се появиха. Центъра е пазен, защото факаните селени си заминали за... Не. Казва се софиянци са се прибрали по родните си места. Особено в Пордин. Пъркито българско. Пордин, нямам идея къде се намира това. Сигурно някъде между Пловдив и Разлог. Пордин. Знам ли къде е това. Пордин и Разлог, малко не въобще. Е, някъде между тях е сега. Чай сега, трябва, кръгът трябва да не го стесня максимално. Чакай, ти имаме да бавя. И това е нощна София, що годе в целия и блясък. Ние ви представяме едни от видните и представители и го пенят тук в момента. Изрода!
За всички потребители. Муа. На YouTube. С нацупена муцко. Като кокоши гъс. Като кокоши гъс. Тук се намират. Между другото, като говорим за кокоши гъзове, е тук е Версай. Вътре е пълно с кокоши гъзове. Ето ги. Завърти. Ето ги. Първи кокоши гъс. Не, тия не са. Ти са битуренки. Значи там кокоши гъзове и отзад кокоши гъзове. Не, тая обаче едната е дебела. Макар ще тия за Америка са слаби. Иво! Ивана! Имаме последователи. И това е България. Ивал! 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 Ето част от ехото. А, тръгнаха. Нашите хора все пак тръгнаха най-накрая. Те намериха невероятно. Ще ям сега, ще си пърдя върху трапезата. Ще ям сега, ще си пърдя под завивката. Ще ям сега, ще си пърдя на гаджето в устата. О май гуднес. Айде без, айде без. Президентството. Иване, сними гаджето. Чакай, вече в историята. Ние сме вече нова двойка. Скъпа! Лона, всичко прикинь. Ела, от тук. Всичко свърши. Тук или там поставим вътре по стулите. По стулите могат да се изгледаме. Извинявам се. Тук не ме поставим. Това е президентство там. Абе, това не се знае нищо. Абе, едно заваля. Обаче верно заваля между другото. Абе, да, аз викам, а ти како си представя шапка плътна? Капна ми на пръста. Дето снимам с него. Снимай как се изкрав чашка. Чакай, стой. Снимай, изо отвърсен. Най-малкия гнусен пияница. Как изкрав чашка в дискотеката. Чакай, уляме. Изкрав чашката в дискотеката. Търна си с чашка, гледай как се пива. Чакай. Виж само как ще седи. Само си я представи. Що пената какъв е дъбил. Ей, като си. Съботната чашка. На форума. Аз тата снимам как се посягаш към нея и я взимаш. Аз продължавам да стигам. С жадните си речички. Той поема и отпива на фона на най-ценното в българската история. Министерството. Вижте къде сме. Министерството! Има ли охрана? Тук сега! Ще ти броя в зелено, а... Искам да ме снимате пред президентството. Дай си фотоапарата. Ти се доспа вече с това стискане на цици. Направо... Тя да... Е, чакай, стой. Хората от нашата бригада са отзад. Пръдни се. Пръдни се. Имаме ли качествени турбички? Светлил пред президентството, стиска цици. Това е готово. Не знам ли си вижда нещо, ама... Айде бе, Иване, по принцип всичко е под 26 часа на бригада. Абе, не знам какви неща летат горе, ама виждам какви неща летат долу. Брутални изроди! Пресичаме. Е, сега ако бъд се хва, гледай какво става. Пай се пази от тоя. Е, това е. ML55. Земи! Земи тази мина да избадаш. Да видим колко си спана и преди мине колата. Няма да мога да го направя. Крака видя, сега не мога да спя.